Днес е един специален ден. 6 септември, дъщеря ми Дакота тръгва на детска градина за първи път. Това не е морски шах. Това е вашия златен билет за правенето на по-хубави видеа. Какво се направи? Още има да слагаш, гледам. Цялата бетата, краката. Браво, министър, много добри изглеждаш, тате. Просто много това Okay. Let's go. Good girl. Is that the truck? Ready? I can hold this. You hold the camera, yeah? Yeah. And look in the camera, yeah? Yeah. You have to look here. Hold it and look. Yes. Hold strong because it's very heavy. Yes, heavy. Okay. Are you happy? Yeah. Yeah? Yeah. Okay. Welcome. Happy? Yes. Yes? Yes, I'll hold. How are you gonna hold the camera? Yes. It's too heavy. Give me Chase. Hold the camera. Yes. I'm gonna hold Chase. You hold the camera. Come on. Yeah. We two in front of you. Ready? Yeah. Let's go. Let's go. You look great. Искам да ви кажа, че одобрявам носенето на униформи. Тук всички деца с униформи абсолютно еднакво облечени. И мисля, че така трябва да бъде и България. Така няма да има едните са с по-скъпи дрехи, другите са с... И знаете какво се случва в училищата. Децата гледат кой какво носи. И оттам идват много проблеми от детството. Така че който е на власт, аз предлагам да се носят униформи в училище. Защото го виждам как е тук в Англия и е страхотно. Всички са с еднакви униформи. Така трябва да бъде. Тук в моя канал ще правя много видеа за това как да снимате правилно, защото виждам, че много хора не знаят все още как да снимат правилно. Ще имам много съвети за YouTube, как да започнете да правите YouTube, как да правите видеа, за техники, за камери. Така че ме питайте долу в коментарите, ако имате някакви въпроси и имате проблеми с снимането, ще се радвам да ви отговоря, за да може и вие да си справите вашите видеа за YouTube, да си снимате и да се завалявате. Правило номер 1. Преди да започнете да снимате, всичко трябва да знаете някои основни правила. Това се нарича правилото на третините. Има го във всеки телефон, има го във всяка камера. Трябва да си влезете в настройките и да си го пуснете. Тази е решетка. Нека я наречем решетка. Ще ви обясня как работи. В момента моята камера е правилно позиционирана. Тези линии, после ще ви покажа на монитора, когато се позиционирате, горната линия, тази, трябва да е на нивото на очите ви. Ако сме по средата, горната линия на нивото на очите. Ако има някакъв обект до нас, тук, и ние сме ето така, вертикалната линия по средата на лицето, хоризонталната по средата на очите и тук се получава един кръст точно между очите. Няма много въздух. Това, такива снимки, това е въздух тук отгоре и е много грозно. Виждате, че не стои естествено. Такива
Пак не стои естествено. Това е правилното позициониране. Вертикална линия по средата на лицето, хоризонтална по средата на очите. От тази страна. Другата вертикална от тази страна, ако обекта ни от тази страна. По средата. Хоризонтална по средата на очите. Това е правилно позициониране. Не искам да виждам повече криви видеа. Използват се, разбира се, в киното и във филмите различни позиции, но те са само когато трябва да се приеде някаква специална емоция. Не искам да виждам камери така, да влогвате така, или снимки така, особено във Фейсбук, много тъпо. Такива снимки съм виждал, за да покажа нещо отзад. Може да го покажете и така, като се позиционирате правилно и тогава стои нещо. Такива се едно сте изпълзели от някаква дупка, много грозно. И видеята. Това е правилно позициониране. Сега ще ви покажа на компютъра как е правилното позициониране. Няколко примера с снимки. Само да се доближа. Ето го. От филма Жокерът. Ето го Хоакин Феникс. Виждате къде е от дясната страна и отляво тук има бекграунд. Ето го другия момент. Виждате? Хоризонтала отгоре, вертикала. Между очите му. Това е правилно позициониране. Да видя някой друг портрет. Ето. Виждате. Така се правят снимки и видеа. Ето кучето. Това е красива снимка. Може и кучето да е по средата между двете вертикали. Но пак виждате къде се събират горе двете линии. Лятото в Англия започва на 6 септември и свършва на 15 септември.